И днеска снимам с Кила в Skywars на в Goldcraft и май му виждам ника. Или аз съм Колчо Слепеца, или не знам какво става. Това ти ли си? Не? Чао. Тогава не ми дреме. Така, един приятел се махна тук от дискусията, бяхме го добавили. И кажи на хората, че я ще снимам сега. Да, и той ще снима. Първият му. Да, първи ми клип. Ей. И почва. Чакай. Да стане, аз... Какво? Убиха ли те? Не, брат, бях шифнал на блокчето и изведнъж падам. Ами казах ти. Всъщност не ти казах, знаех. Само спектейтка. Омага, изведнъж мишката ми забива. Фак, утре трябва да си зареждам батериите. Фак. Чакай да ти видя главата, хубавата глава. Бърни се, назад. Не бе. Бърни се. Аз не мога да те видя, човек. За теб съм. Не мога да те видя, ти си дух. Да, знам за тебе. Така, не бъде. Така, обърни се сега. Назад. И не мърдай. Имаш хубава глава, брат. Да. Пак и аз паднах така. Нали бе, брат? Някакво на блокчето. Дай шифна. Добре се там. Добре. Това не се зачита. Да, това не е хич. И лепкам. Така. Айде пак в Египет. Милки. И къде си? Излизам. Ето ма! На три го пикаме. 1, 2, 3. Пак те изпреварвам. Около тебе има ли един човек като жаба облечен? Чакай само да ми зареди. Жабок? Да, син. Не виждам. Но виждам някакъв ex-edi YouTube. Надас 2000. Надас. Недас. Нопе. Виждам ex-edi. Недас 200 тъхас. Добре се тълпа бъде. Така и забелязвате, че имаме Optifine. Вчера си го сложихме, защото ни мърси да ходим чак до там. Като тук може да огледаме. Да ходим чак до там. Много добро обяснение, просто... Нали бе, как? Ето е пирамидката. Виждам няма и половината от пирамидката, виждам GG. Аз виждам цялата пирамида. GG. Без Optifine. Добре, аз ще видя дали не съм направил някаква беля. Не на фанси, на фаст. После си опраш настройките, айде само. И пак не го виждам. Лай! И той, и между другото, той няма кита си. Не, лош човек. Ето почваме. Не, просто защото някои хора са по-добри от други. Тире тебе. Все пак да не се обиждаме, моля. Аз не съм казал нищо. Аз казвам истината съм. Истината. Някога от истината боли. Това не е истина, не му вярвайте, хора. Да, повярвайте ми. Не му вярвайте. Повярвайте ми. Той е мръсен чойтър. Не съм. Както казва Пресли, мръсен чойтър. Аз съм чист, не чойтър. Да, ти си чойтър. Ти си... Аз не съм чойтър. Ако кажа тъмната ти страна, всички ще... Това ми е тъмната страна, бе! Ти си Дарт Вейдър. По-силен съм от тебе, нали? Дай Дарт Вейдър Евър. Не, че имам нещо против дай. Бати мангалето. Има всичко против Дарт Вейдър. Дарт Вейдър щях да кажа. Дъртия Вейдър. Това ти ли си? Не! Hello, бич! Get up the way, бич! Вие ли се биете по средата с един? Нещо такова. И ти го уби! Да. Чакай, идвам! Внимавай, може да не съм аз. Аз идвам там от водата, пази се, че идва още един. Лели, виждам го, бат. Ето те!
Това ти ли си? Да. Тим. Ето го за тебе! Ето го жабата! Кучи мазно! Ай! О, не да! Аз те сейвам, бро. Яш! Имаш ли нещо за мене? И се пази зад мене. Какво ти трябва? Нищо. Добър съм. Имам 3 честа. What the fuck? Не е нужно да си изхвърляш букутите в мене. Не е нужно. Да, напълни без букути. Аре. О, водичка! На колко сърца си? Чакай, малко се подреда. Пази ма, подреждам се. О, чакай, аз се подреждам, бро. Аре, пази ти. Така, добре. На колко си? Повече. Ще бия с яйца. На колко си? Вече съм на повече, мога. Добре, ти ли ще стоиш, окей? Да може да... Аз мога да бутна. Не, моля те. Не, няма. Просто така, мислих, че сме говорили, няма да мога да бутна. Майко! Мали, брат, ти си просто от... Давай, струва. Гето да чапа. Чакай да... Половин блокче, шиба на половин блокче. Гето да чапа! Мангале. Има мангале вътре. Не ме би мене, бе, Извинявай. Ти удриш мене, айра мейк. Може ли за мене нещо тъй? Еми намери си, бро. Аз само стрелите се били. Аз имам много. Хубави панти. Аз само минавам и стрелите убирам. И той чиста за мене. От меча. Стрели. Аз си взема супичките. Ой, супичките. Не, съжалявам, вече ги няма. Моля, супичка. Аре да ходим на там. Мога. Аре. Идваш ли, бе? Няма почва. Добре, къде? Чакай, лагда ми. Целият сървър. Къде си? Да. Ева. Сега видим някой да намерим и да го пребием. Аз те ще хапна. Леко технично. Леко да талут. Той са трябва да намерим някой. Трябва да ги скилиме. Те са двама, бе. Ма къде са? Ники, Хирт и... Ето един е там. Айде, момче! Под ножа. Но съм крив, бе, брат. Какво ми става? Ти винаги си бил. Не съм. Кой те е излагал? Айде. Пази ма, брат. Скачам! Аллах Акбар! Това беше пълния лах. И жугамонта на братва изпуснах. Ами аз си взех... Жугамонта на братва. Аз имам енчант меч за тебе, не знам. Може ли? Не. Аз имам жугамонта на братва, която биеше с... Моето бие 8,5. Къде е то сега? Сега трябва да намерим другия. Айде дай да ходим да го проверим. Чакай, не е там. Чакай. Не. Ти къде си? За теб, може би. Ага. Де да се покатериме Не е при... тук. Абе не бе, елай тук. Тук някъде, аз съм сигурен. Натам може би. Винаги си сигурен, винаги ме килват, когато тръгнем натам. Добре, значи трябва да проверим всяко едно и на всяко едно може... Намери ли го? Прави се и така, бе. Ами бро, аз искам да си направя хубав мост. Тук има продължение на мост, бе. Това е моето, бе. Той е моето. Бъркаш ми се пред носа и ще падна. Трябва да проверим всеки един остров, тъй че давай. Лели. Аз проверявам първите ти от тази страна, ти проверяваш другите. Не. Няма. Много са лесни за виждане. Там няма път, има път. Гледай къде... Ето го! Видях ти Ника, момче. Тук ли е? Видях тук някъде Ник.
такова ограбено тук, бе. Тук... той детно. Останах само аз ти. Чакай да ям, бе. Ела в средата да се биеме. Опа! Искаш ли? Не, манджурето ми. Искаш ли да се биеме в средата? Чакай да си хапна манджуре. Не, мама ти как пише ПВП. Едно, две. Нопе. Фара, идви бързо. Едно ти се едно ще го напиша. Нопе. Пише. И колко игри ще изиграме? Ако спечеля, който спечели, Аллах Акбар ще вика. Цял ден. Не, говоря ти колко игри ще играме, колко ще качиш. Бат, аз малко няма да тичам, защото не искам си хъба храната. Айде, в средата идви. Готов ли си? Лели, чакай, малко. Чакай, аз ще отида там от другата Ям страна. топки, брат. Нямаш право да излизаш от вътре от Египет. От това. Лели, брат, чакай. Давай. Лели, бате, моля та, Тимка. Димка! Ау, fuck you, брат! Спри! Брат, имаш лава с кофа лава, не е честно. Едно в едно означава всичко, имаш право на всичко. Да. Едно в едно е така, на Skyward, каквото има всичко повече. Дори и златни ябълки. Играли се златни ябълки срещу 3 кофи и лава бъките, нищо друго. Брат, аз нямах нищо. Нямаше нищо, така на това му викаш нямаше нищо. Да, имах една стабилна. Брат, ти беше с 8 атак демидж. Бу! Съжалявам, най-долу вляво искаш ли? То няма там. Добре, аре най-долу вдясно пак в Египет. На 3 Не искам Египет, тъпо е. Добре, ако искаш. Айде на Сламплант. Къде е това? Това е... Гарден, точно над това. Слапланд, аз намерих Слапланд. Добре, влизай. Аз не знам дали си около мене. Да, около мене си. Чакай да видя. Аз те виждам. Ето ме. Зад тебе. Не на там. Зад това ли? тебе. Не, за тебе. Не, това виждам пак. Тук имаш много често. Да. Готи пънка! Да, бе. Да. Аз имам Iron Man чува. Аз съм по-напомпан от тебе. А? Вика, ох, шибани мрежи! Аз имам Gold Apple. Да ви пикам на шибаните мрежи! Даже имам 2 Gold Apple. Брат, аз не знам къде е чиста. Ето го. Разбира се, не мога да отида там. Аз съм саднат човек, брат. Що не можеш да отидеш там, ако не е тайна? Не знам как се отива там. Ма не в средата, бе, бро. Ето го дупчицата. Още не го отипа. Аз имам 2. Нямам и меч само. Значи аз съм по-опел от тебе. Ха-ха-ха. Ти имаш кита, аз нямам. Ха-ха-ха. Кита ми дава само единствено броня. Ха-ха-ха, това малко ли е? Ха-ха-ха. Боги, надявам се, че няма да... Лели! Да си пикам. Бутнаха ли те? Не, А какво? за малко. Ма не си умрял, нали? Не. Аз идвам към тебе, тъй че ти стои там спокойно. Нали, Боги дойде. Се носи де до Боги. Аз съм почти при тебе. Мисля, почти съм в средата. Не в средата, офсета. Не съм в средата. Вали! Не ме цепи! Не си посмял! И бати шибаната мишка, брат! Добре, който го видя това да ми каже, от мишката ли, от клавиатурата ли, от какво е? Лава бъкет. Не, брат, скачам си просто и изведнъж мишката ми решава да тръгне на майна си райна. И умря ли? Да! Браво! Ти си Мастер Про Бог Гоги 028. Види тъпата ми мишка.
Някакъв си тръгна по моя път. И ми... Гледай, моя път носи на щастие. И той ли умря? Да, О, посъща. и аз умрях! Не, спирай клипа, няма да стане. Аре, спирай, аз викам да спираме епизода. Хайде още да игра. Не, моля те, спри го. Окей. Добре, хора, това беше всичко от нас. Надяваме се да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайквайте, сабскребнете за нас. И както казват, дайте положителен вод и на български абонирайте се. Надявам се да ви е харесало. И чао, чао!